Конкорд, щата Ню Хемпшир, САЩ. Конкорд означава съгласие, споразумение, единство и на френски, и на английски. Това име носят около 20 града в САЩ, както и други в Австралия, Канада, Нова Зеландия. То се е давало най-вече на градове, в които е имало етнически, религиозни, политически, погранични и т.н. спорове и вражди, за да живеят в мир и съгласие всички негови жители, или с цел обединение на няколко спорещи помежду си отделни селища. Конкорд е столица на щата Ню Хемпшир, чието предишно име било Румфорд. Името на щата Ню Хемпшир от Ню съвременен английски нов, плюс Хамптун староанглийски малко градче, плюс Шир средновековен английски окръг област. Тъй като бил от южноанглийски окръг, капитан Джон Мейсън нарекал тази земя, подарена му от английския парламент в 1622 година за заслугите му като изследовател на остров Нюфаундленд, макар че така и не успял да стъпи на нея.